Всеки ден я унижаваха, защото беше единствената без ухажор. Но те не знаеха, че бъдещият ти съпруг не е граф или херцог, а могъщ крал, който ще я отведе пред очите на всички. Абонирайте се за канала, харесайте и ми кажете откъде гледате тази история. В едно княжество, сгушено дълбоко в прегръдката на Алпите, наречено Елдория, есента на 1868 година носеше въздух, остър и чист като строгите социални иерархии, които диктуваха всеки дъх. Беше свят на привидности, където репутацията бе единствената валута с истинска стойност. В този свят Анелизе фон Штраус, на 23 години, се движеше като безмълвна сянка из имението на своя чичо, барон фон Штраус. Какво бихте направили вие, ако бяхте принудени да живеете в сянка, копнеейки за лъч светлина, който никога не достига до вас? Историята на Анелизе е история за една такава сянка, която не подозираше, че носи в себе си силата да засенчи и най-яркото слънце. Това е разказ за това как достоинството може да бъде объркано с студенина, как любовта може да се роди там, където всички очакват омраза, и как една принудена да мълчи жена намери своя глас, точно когато светът най-малко очакваше. Разкажете ми откъде ни слушате днес и ми кажете, осъждали ли са ви някога несправедливо заради това, че сте пазили болката си скрита? Елдория през 1868 година беше микрокосмос на стария европейски ред. Княжеството, макар и малко по територия, се гордееше с вековната си история и непоклатимите си традиции. Есента обагряше планинските склонове в нюанси на злато и ръжда, създавайки пейзаж с меланхолична красота, която рязко контрастираше с задушаващата атмосфера в салоните на аристокрацията. Тук всяка дума се претегляше, всеки жест се анализираше, а всяка млада дама беше стока на брачния пазар, чиято стойност се измерваше с зестрата и безупречната й репутация. Имението на барон фон Штраус беше едно от най-великолепните в столицата. Каменен гигант, заобиколен от безупречно поддържани градини, чието геометрични форми сякаш отразяваха строгия ред на обществото. Вътре полираните мраморни подове отразяваха трепкащата светлина на кристални полилеи, а тежки кадифени завеси в цвят бордо поглъщаха както слънчевата светлина, така и всяка проява на спонтанна емоция. Въздухът беше пропит с мириса на пчелен восък, скъп парфюм и нещо по-старо, по-дълбоко, миризмата на времето, натрупано в къща, където поколения са живели, обичали и умирали, спазвайки едни и същи правила. В този дом на реда и приличието Анелизе фон Штраус беше аномалия. На 23 години тя носеше в себе си тихата скръб на сирак, която бе оставила невидими следи в душата й, отразени в погледа. Косата й в цвят на късен мед не беше достатъчно златиста, за да привлича вниманието, нито достатъчно тъмна, за да бъде драматична. Почти винаги беше сплетена и прибрана в семпъл кок ниско на тила, сякаш за да заеме възможно най-малко място. Очите й с дълбок сивосин цвят приличаха на дъждовни облаци, наблюдаващи света с тиха интелигентност, която малцина си правеха труда да забележат. Беше слаба, с изправена стойка, притежаваща сдържана грация, която издаваше добро възпитание, но не и радост от живота. Отличителният й белег, малка бенка във формата на сълза точно под лявото й око, беше жестоко използван от братовчетките й като знакът на вечния плач. Като сирак, зависим от милостта на роднините си, Анелизе беше принудена да носи техните преправени рокли. Гардеробът й се състоеше от скромни тоалети в приглушени цветове – сиво, лавандулово, масленено-зелено, които сякаш я сливаха с сенките на голямата къща. Емоционалното й състояние беше на достойна примиреност. Тя понасяше своята невидимост и ежедневните унижения със стоицизъм, който още повече вбесяваше нейните мъчителки. Единственото й убежище беше огромната библиотека на имението. Там сред редиците от книги с кожени подвързии, тя намираше утеха и приятелство. Прашния въздух, миришещ на стара хартия и забравени истории, беше единственият въздух, който тя дишаше свободно. Всяка книга беше прозорец към свят, в който тя можеше да бъде героиня, а не призрак. Мъчителките на Анелизе бяха нейните братовчетки Клара и Беатрикс фон Штраус,
разглезените и суетни дъщери на барона. Клара, по-голямата, беше класическа красавица с абаносова коса и сапфирени очи, чийто език беше остър като амбицията й. Нейната красота беше студена и пресметлива, като изваяна от лед статуя. Всеки нейн комплимент криеше обида, всяка нейна усмивка беше преценка. Беатрикс, по-малко интелигентна, но също толкова жестока, беше нейната вярна сянка, повтаряща злобата на сестра си с детинска радост. Мотивацията им беше проста и отровна, завист към вродената грация на Анелизе, която те не можеха да имитират, и дълбоко презрение към положението и на зависима. Те не пропускаха възможност да я унижат. Ежедневно оркестрираха малки психологически мъчения, забравяха да й оставят място на масата за вечеря, правеха шумни коментари за това колко неестествено е мълчанието и или как никоя почтена семейство не би я приело без значителна сестра. Техен основен съюзник беше майка им, баронеса Ингрид, жена обсебена от социалния статус, за която всеки детайл беше част от голямата игра за престиж. Тя гледаше на Анелизе като на бреме и постоянно напомняне за провала на своя девер, който бе пропилял състоянието си и бе оставил дъщеря си без наследство. Баронесата никога не повишаваше тон, но нейните ледени погледи и язвителни подмятания, изречени с кадифен глас, бяха по-болезнени от всеки шамар. Анелизе, скъпа, тази рокля изглеждаше по-добре на Клара, когато беше на твоите години. Разбира се, тя имаше по-жизнен цвят тогава, казваше тя с усмивка, която не достигаше до студените й очи. Този постоянен тормоз беше свил света на Анелизе до размерите на клетка. Тя се беше превърнала в експерт по невидимост, за да избягва конфликти в призрак в собствения си дом, чието единствено желание беше да премине през деня незабелязана. Жестоката монотонност в живота на Анелизе беше нарушена от новина, която разтърси цялото княжество. Крал Аларик III от съседното и могъщо кралство, Нордкюник, пристигаше на държавно посещение. На 35 години Аларик беше внушителна фигура, по-скоро всяваща респект, отколкото класически красива. Висок, с широките рамене на военен, косата му беше тъмна като нощ, а очите му с дълбок, почти виолетов оттенък на синьото, изглеждаха способни да анализират всичко с прагматична интензивност. Вдовец от много години, търсенето му на нова кралица беше обществена тайна, политическа необходимост за осигуряване на наследник. Неговото пристигане хвърли висшето общество на Елдория в трескава подготовка. Всяка майка с дъщеря на подходяща възраст виждаше в него златна възможност. Кулминацията на посещението беше официален прием в градините на имението на барон фон Шираус. Градината, обикновено място на спокойствие и ред, сега гъмжеше от живот. Дамите, облечени в коприни в пастелни цветове и блестящи бижута, се движеха като украсени пеперуди, а техният висок, пресметнат смях изпълваше парфюмирания въздух. Клара и Беатрикс, облечени в най-скъпите си рокли, бяха в центъра на вихъра, състезавайки се шумно за вниманието на монарха. В този декор на внимателно оркестрирана показност Анелизе направи своето влизане. Облечена в скромна рокля в цвят на вечерна мъгла, тя се движеше с тихата елегантност на сянка. Не търсеше погледи, не се усмихваше, не се опитваше да се открои. Тя просто съществуваше с достоинство, което правеше чуждия блясък да изглежда вулгарен. Крал Аларик, застанал до една мраморна колона с чаша вино в ръка, наблюдаваше събралото се множество с лошо прикрита скука. Погледът му се плъзгаше по познатите лица, без наистина да ги вижда, докато нея. Тя стоеше встрани, близо до розов храст, чийто цвят беше почти угаснал под есенното слънце. Не красотата й го привлече, имаше по-красиви жени там. Не и мистерията на нейното положение. Беше нещо по-първично, по-обезкуражаващо. Начинът, по който тя носеше своята изолация, сякаш беше невидима корона. Анелизе, вярвайки, че никой не я наблюдава, се беше отдалечила от тълпата. Вятърът беше пречупил няколко клона на един розов храст и тя, с инстинктивна нежност, се беше навела, за да завърже деликатно една панделка около тях, за да ги подкрепи. В нейния жест нямаше показност, само искрена тиха грижа.
В този миг, сред какофонията от флиртове и амбиции, нейното мълчание прозвуча за Аларик като най-автентичната и резонираща нота от всички. Той я видя. Наистина я видя. Игнорирайки една принцеса от съседно херцогство, която тък му се канеше да го заговори, той тръгна право към нея. Сякаш невидима сила го теглеше. Шокирано мълчание падна над градината, докато той се приближаваше. Музиката сякаш спря. Всички погледи се насочиха към тях. Анелизе усети тежестта на тези погледи преди да осъзнае причината. Когато вдигна очи и видя краля пред себе си, сърцето й подскочи. Не от вълнение, а от страх. Той не я погледна с похот, нито със съжаление, нито с любопитство. Погледът му беше изследователски. Сякаш се опитваше да разчете забравен език. «Простете, че ви безпокоя, госпожице», каза той, а гласът му беше дълбок и спокоен. «Тези рози изглеждат сякаш имат нужда от грижа». Анелизе се изправи бавно, бузите й пламтяха. Тя само кимна, неспособна да изрече и дума. Шепотът започна почти веднага. Матроните винаги нащрек забелязаха посоката на кралския поглед. Ветрилата започнаха да се движат по-бързо, главите се наклониха една към друга. Той гледа нея. Невъзможно. Сигурно е съвпадение. Не е съвпадение. Виж как. Анелизе сведе очи първа, прекъсвайки визуалния контакт, но беше твърде късно. Нещо беше задвижено. Нещо, което никой, нито тя, нито той, нито цялото общество на Елдория не можеше вече да спре. Кралят беше избрал невидимото момиче пред всички бижута на обществото. Вниманието на краля, което за всяка друга млада дама би било триумф, за Анелизе беше опасно проклятие. Тя прекара нощта след приема будна, вслушвайки се в тиктакането на стария часовник в коридора, което отекваше като броене до неизбежна катастрофа. Вниманието на Аларик беше като ярък прожектор, насочен към нейната сянка, заплашващ да разкрие не само нея, но и да предизвика гнева на онези, от чиято милост зависеше. Тя се съпротивляваше с единствените оръжия, които притежаваше – мълчание и бягство. Отговаряше на въпросите му с едносрични думи, свеждаше поглед и се опитваше да се оттегли обратно в познатата си невидимост при всеки удобен случай. Но Аларик беше упорит по начин, който тя никога не беше срещала. Неговото постоянство не беше натрапчиво или арогантно, а спокойно, директно и лишено от всякаква преструвка. На следващата сутрин, игнорирайки прикритите протести на баронеса Ингрид, която настояваше, че Клара би била много по-подходяща компания, той официално помоли Анелизе да го придружи на разходка из есенния парк. По време на разходката, докато листата шумоляха под краката им като златни монети, той не говореше за политика или балове. Вместо това я попита за книгите, които чете, за световете, в които се губи. За първи път от години някой се интересуваше не от това, коя е тя по произход, а коя е тя по душа. Въпреки страха си, Анелизе усети как ледът около сърцето й започва да се пропуква. Клара и Беатрикс бяха бесни. Те не можеха да проумеят как кралят може да предпочете бледата мишка пред тяхната бляскава красота. Завистта им се превърна в активна злоба. Клара, с дяволска изобретателност, започна да разпространява слуха, че Анелизе е прикрита златотърсачка, която използва фалшива скромност, за да омагьоса краля. Тя е толкова коварна, шепнеше тя на другите дами. Това нейно мълчание не е срамежливост, а стратегия. Тя иска да изглежда мистериозна, за да го примами. Баронеса Ингрид подкрепяше тази кампания, като правеше язвителни коментари в присъствието на Аларик за опасностите от жените с неясен произход и скрити амбиции. Те създадоха около Анелизе атмосфера на подозрение, превръщайки всеки нейн скромен жест в доказателство за коварство. Социалният натиск беше огромен. Стари познати започнаха да я избягват, а погледите, които получаваше, бяха смесица от любопитство и презрение. Напрежението достигна своя връх в една дъждовна вечер, няколко дни преди заминаването на краля. Анелизе,
търсейки убежище от напрегнатата вечеря, се беше скрила в библиотеката. Дъждът барабанеше по високите прозорци, а единствената светлина идваше от огъня в камината, който хвърляше танцуващи сенки по стените, покрити с книги. Тя стоеше там, прегърнала една книга, но не четеше, просто дишаше, опитвайки се да намери своя център. Вратата се отвори безшумно и Аларик влезе. Той я намери там, в нейното светилище, единственото място, където тя си позволяваше да бъде уязвима. За миг тя искаше да избяга, но нещо в неговия поглед я спря. Нямаше и следа от кралска надменност, само тиха загриженост. «Защо се криете от всички, госпожице фон Штраус?» попита той, а гласът му беше мек, почти шепот. След треперещ глас, думите, които беше потискала с години, най-накрая излязоха на повърхността. «Защото се научих, че моята стойност се крие в това да не заемам място, Ваше Величество. Научих се, че колкото по-малко ме забелязват, толкова по-малко болка ще ми причинят». Аларик я гледаше дълго, а в очите му имаше нещо повече от съчувствие. Имаше разбиране. Той се приближи до нея, заставайки до камината. «Един трон е най-претъпканото и същевременно най-самотното място на света», каза той. Гласът му беше нисък и изпълнен с умора, която тя не беше чувала досега. «Заобиколен съм от огледала, които отразяват това, което искам да видя, или това, което те си мислят, че искам да видя. Вие сте първият прозорец, който намирам от години». В този момент, в тихата, осветена от огъня библиотека, Анелизе разбра. Той не виждаше в нея сираче без зестра, виждаше сродна душа, виждаше нейната болка, защото познаваше своята собствена. И тя взе решение, реши да спре да се крие. Аларик от своя страна осъзна, че кралицата, от която се нуждаеше, не беше тази с най-добрите политически връзки, а тази с най-голямата сила на характера. Неговото прагматично търсене се беше превърнало в лична мисия да защити и издигне тази жена. И двамата знаеха, че битката тепърва предстои, но сега вече нямаше да я водят сами. Откровението в библиотеката беше повратна точка. То беше като първия лъч светлина след дълга студена зима. Анелизе все още се страхуваше, но страхът й вече не я парализираше. Вместо това той се превърна в тиха решимост. Когато Аларик я покани да седне до него на следващата официална вечеря, тя прие с лек поклон и зае мястото си с изправена глава, понасяйки ледените погледи на братовчетките си и майка им като щит, а не като бреме. Тя започна да говори, макар и малко, но думите й бяха обмислени и интелигентни, разкривайки ум, който дълго беше останал скрит зад стените на библиотеката. Аларик слушаше всяка нейна дума, сякаш тя беше единственият човек в стаята. Той не я защитаваше открито. Вместо това, той й даваше пространство и уважение, което я караше сама да намери силата си. Кулминацията настъпи на големия прощален бал, организиран в чест на краля. Това беше последната вечер, последният шанс за амбициозните семейства да оставят впечатление. Балната зала на двореца на княза блестеше под светлината на хиляди свещи. Музиката на валса се носеше във въздуха, а двойките се въртяха по полирания паркет като цветни вихрушки. Анелизе носеше рокля в цвят на нощно небе, подарък от Аларик, първата рокля, която не беше носена от друга. Тя беше семпла, без излишни волани или панделки, но тъмносинята коприна подчертаваше бледата й кожа и правеше очите й да изглеждат като две звезди. За първи път тя не се чувстваше като сянка. Клара, облечена в ослепителна червена рокля, която крещеше за внимание, наблюдаваше всяко движение на краля. Виждайки как последната й възможност да впечатли монарха се изплъзва, тя извърши акт на отчаяние. Докато Аларик и Анелизе стояха встрани, разговаряйки тихо, Клара се приближи до тях с пресметната драматичност. «Ваше Величество», каза тя с висок треперещ глас, достатъчно силен, за да привлече вниманието на всички наоколо. Музиката спря, разговорите заглъхнаха.
Чувствам се длъжна, като ваша вярна поданичка, да ви предупредя. Не се оставяйте да бъдете заблуден от привидната скромност на братовчетка ми. Смъртоносна тишина падна над залата. Всички погледи бяха приковани към тях. Тя е амбициозна и манипулативна, продължи Клара, а в гласа й се усещаше отровна наслада. Тя е използвала своята сирашка история, за да предизвика съжалението ви. Не се заблуждавайте. В действителност, тя направи пауза за по-голям ефект. Тя не е нищо, Ваше Величество. Думите отекнаха в тишината. Анелизе пребледня, но не сведе поглед. Аларик не повиши тон. Той погледна Клара с пронизваща студенина, която сякаш замрази въздуха. След това се обърна към събралия се двор. Баронесата е права, каза той спокойно, предизвиквайки шокиран шепот сред тълпата. Клара се усмихна триумфално. Госпожица Анелизе фон Штраус не е нищо от това, което това общество цени. Той направи пауза, оставяйки думите му да увиснат във въздуха, преди да нанесе последния удар. Тя не притежава фалш, нито жестокост, нито празна амбиция. Тя притежава достоинство, интелигентност и доброта. А това са качествата, които аз ценя в една кралица. След това, пред очите на всички, той се приближи до Анелизе, която стоеше бледа до една колона, и взе ръката й. Вдигна я към устните си и я целуна нежно. Дойдох в Елдория, търсейки съюз, но намерих съкровище, заяви той, а гласът му отекна в залата. И няма да си тръгна без него. Съобщението за техния годеж беше съкрушителен удар за братовчетките и майка им. Тяхната злоба беше публично изложена на показ. В един миг те се превърнаха от център на обществото в социални парии, осъдени от собствената си жестокост. Анелизе, момичето Сянка, стоеше в светлината на прожекторите, държейки ръката на краля, и за първи път в живота си не искаше да се скрие. Тя беше видяна, тя беше оценена, тя беше свободна. 10 пролети бяха отминали, откакто Анелизе напусна Елдория. Кралският дворец в Нордкьоник, някога място на строг протокол и студена пишност, беше преобразен. Сега въздухът беше изпълнен не само с мириса на полирано дърво, но и с аромата на свежи цветя и звука на детски смях. Кралица Анелизе, известна сред народа си като Анелизе Мъдрата, се беше превърнала в най-обичания монарх в историята на кралството. Тя управляваше с тиха сила и безкрайно състрадание, които бяха по-въздействащи от всяка кралска заповед. Тя и Аларик имаха 2 деца. Престолонаследникът принц Лиам на 8 години имаше тъмната коса на баща си и замислените очи на майка си. Той беше тихо и наблюдателно момче, което предпочиташе книгите пред игрите с мечове. По-малката принцеса Изолде, на 6 години, беше жизнена и любопитна, с меденозлатиста коса като на майка си и дяволитите изкрици в очите на баща си, преди да стане крал. Анелизе и Аларик ги възпитаваха с повече акцент върху емпатията, отколкото върху етикета, учейки ги, че силата на един владетел се измерва не с земите, които владее, а с сърцата, които докосва. Анелизе използваше позицията си, за да гарантира, че никое друго момиче няма да се чувства толкова невидимо, колкото тя някога се бе чувствала. Тя основа мрежа от библиотеки и училища за сираци и бедни момичета в цялото кралство, давайки им достъп до знание, единственото оръжие, което никой не можеше да им отнеме. Любовта й с Аларик се беше превърнала от пламенна защита в дълбоко и непоклатимо партньорство. Той се доверяваше на нейния съвет повече от на всеки друг, намирайки в нейната спокойна мъдрост котва в бурните води на политиката. Сребърните нишки в косата му бяха единственият видим знак за изминалото време. Погледът му, когато я гледаше, все още беше изпълнен със същото страхопочитание, както в онзи ден в градината. Братовчетките й бяха получили съдбата, която сами си бяха изковали. Клара, след публичния скандал, успя да се омъжи за застаряващ барон с огромни дългове. Тя прекара живота си в провинциално имение, далеч от блясъка, за който копнееше, превръщайки се в озлобена жена, чиято красота увяхна заедно с мечтите й.
Беатрикс така и не се омъжи. Останала без зестра и супетнена репутация, тя се превърна в стара мома, живееща от милостта на далечни роднини, вечно недоволна и изпълнена със завист. В една топла пролетна следобед Анелизе седеше на пейка в розовата градина на двореца, градина, която Аларик беше създал специално за нея, изпълнена с рози от цял свят. Децата й играеха на тревата наблизо, а тя четеше книга. Слънцето галеше лицето й и тя инстинктивно вдигна ръка и докосна малката бенка под лявото си око. Вече не я виждаше като знак на вечния плач. Сега тя беше спомен, че сълзите от миналото могат да напоят почвата, в която расте силата на бъдещето. Тя се усмихна, а погледът й намери този на Аларик, който я наблюдаваше от терасата. В неговите очи тя видя не просто кралица, а своята Анелизе. Сянката, която беше намерила своето слънце. Понякога животът ни лишава от всичко, което смятаме за сигурно. Име, място в обществото, обещание за бъдеще. Точно това се случи с Анелизе, която беше осъдена и изолирана от общество, измерващо стойността на една жена по публичната демонстрация на нейната болка. Но сред този мрак тя избра тихото достоинство, вътрешната истина, автентичната скръб вместо театралната. И точно това преобрази не само нейната съдба, но и тази на един мъж, който вярваше, че вече не може да чувства, и на едно общество, което трябваше да научи, че истинската болка често не вдига шум. Това не е просто любовна история, а история за това как автентичността може да бъде революционна, как дълбокото уважение е по-силно от повърхностната страст и как една жена, която отказа да се преструва, в крайна сметка научи всички около себе си какво означава да бъдеш истински човек. Анелиза не трябваше да крещи, за да бъде чута. Не трябваше да се преструва, за да бъде обичана. Не трябваше да се прекланя, за да бъде уважавана. Тя просто остана вярна на себе си, дори когато това изтруваше скъпо, и затова нейният финал беше най-заслуженият от всички. Ако тази история е докоснала сърцето ви, разкажете ми какво почувствахте. Имаше ли сцена, която ви развълнува най-много? Някоя фраза, която ще запазите в душата си? И ако сте стигнали до тук, каня ви да напишете думата «достоинство» в коментарите. Така ще знам, че сте придружили Анелиза до края и че, подобно на нея, вярвате, че автентичността винаги побеждава привидността. Не забравяйте да оставите своя лайк, да се абонирате, ако все още не сте го направили, и да споделите тази история с някого, който има нужда да си припомни, че да бъдеш автентичен никога не е слабост, а най-голямата сила. И ако харесвате напрегнати разкази, пълни с дълбоки емоции и любов, която преобразява, препоръчвам ви да видите и другите истории, които оставям в картите. Сигурна съм, че също ще ви харесат. Благодаря ви, че бяхте тук. Ще се видим в следващата история.